здравейте всички, аз съм да геймър по 59. Ако не сте се абонирали вече. 59 е вече. Еми да, защото на другия ми канал е 58. Валерия, познай ли си вече да снимаш? Валери, как да кача клипа и да сла? Такова, клиповете се намират в видеята. Тук сме с Мило. Той току-що си направи първия клип и аз го правя в момента. Значи не очаквайте интро или аутро много скоро, така че, защото са трудни. Аз нямам канал. Аз съм беден човек. Окей, намерихме малко лава ето там. Ако може да го видите, аз съм с Optifine, така че може да го видите. Валерия, какъв сервер играете? Какво? Какъв сервер играете? ли си? Да. Ти си го пуснал. Какъв сервер играете? Ето ме мене. Значи, това ще е трейлър на канала. Значи в канала ми ще има рандом игри. Нали, какъв е сервера? Кое е сервера? Също така ще има Just Cause 2, ще има всичко. Тук може да видите, че има малко. Бюро? Да, ето ме мене, ако ме видите, късмето ви пожелавам. В моя първи клип казах всичко, което трябваше. Кой сервер играете? Защото много ми лаги с шейдър съм да знаете. Да, и аз трябва да се читна шлем. Мръсни. Кайф, Миро БГ. Мръсни, кой сервер играете? В Soulplex. Базикам се. В кой? В Soulplex. Няма да ти кажем. В Soulplex. Аз мога да влизам там понякога без парола. Валери, ще ми дадеш ли като твоята кашка, защото моята е щупена? Окей, значи Леля ми току-що да види. Така ще де. В канала първото нещо, което ще има. Давай, Миро. Значи, Миро, ще ми дадеш ли линк на канала ти в скайпа да го направя в описанието? Да, ще го дам. Как се казва канала? Де да знам, брат. Ще не знам. Значи тук сме с Мило, подскачам през навсякъде, защото това ми е клип. Не знам къде това. Така, тие всички също това 7000 XP един човек ми даде. Един от... аз съм хостера между другото. Ще ми кажеш ли? Валери, ще ми кажеш ли как акаунта ми? Ела. Равин. Не. Хора, не сте в Зооплекса. В Зооплекс ли? Не сте. В Зооплекс ли? Равин. Тогава напишите нещо в чата. Не ще ме. Защото не сте вътре. Не, вътре сме. Да се направя на Чарвин, да не ми звънат повече и да ми развалят клипътко. Значи тук намерихме един такъв Равин. Аз гледам. Айрон! Аз вече имам всъщност. Значи, в този клип няма да е трейлър на канала, ще е тук може да намирам диаманти, може би. Значи, Мило, ай за диаманти. Имаш ли торчове? Аз имам. Аз имам един стак. И аз. Гивнах си. Аз си ги кафна.
И както винаги, че играят в Валери Крафт. Не сме там. Друг път. В един приятел на сървъра, нали бе, Миро? Кого? На един приятел сървър, нали бе? И няма че го каем. Защото сме яки. Миро, ела да намираме диаманти. Вие сте вътре, видях ви. Но сте ме баннали. Мърни, мале. Валери, мърни. Чакай да слушаш. Не, няма да слушаш. Баннали сте ме. Пико, няма да тъм бам. Валери, дай ми като твоята кирка. Копирай я. Как? Защото ми Напиши Game от едно и средното копче. И те са най-големите хакери, ако се питате, що само хакват. Окей, това е яко. На. Thanks. Ого! Ти си луд, брат. Каква е? После ще ви... Валери, когато се качиш клипа ми кажи, ще го гледам. Моя. Добре. Не сме но... След 5 минути да се... Не пускайте ме! Няма. Що бе? Валери, кажи ми как да стъквам. Да се видя как ми е това. Това там където качвам клиповете, защото кака ми след 5 минути сяда на компютъра да играе с нейни приятели на лига. Клиповете се намират в видеа и... Видеа? Да. Чакай, в компютъра ми или твой видео? Видеа. Значи, това ще бъде много голяма различия, ако питайте. Аз не знам как да си видя акаунта в YouTube. Моли, 5 левел сме! Какво? Много важно. Давай, диаманти, бързо. На кой си? Редстоун вече намерих. На 10 сме, някъде там. Ще сме на бедрок, давай. Аз съм на 8. 8, 9! Нагоре! Окей. Валери, къде са твоите... 12! Валери, колко видео клипове си правил? 360 ли? 12. Къде? Валери, ти си правил 360 клипа. Лапис! Къде? Близо са! Валери, ще ти гледам клипа. Ами моя? Да, но... Трябва да знам как се казва акаунта. Аз трябва да видя как се казва канала ми, защото не знам. Валери, как да се видя канала? Чакай. И няма такова с видеа. Преди как се казва? Не знам, компютъра му е на английски. Щупе ми са твоята кирка. Его. Диаманта? Не, его. Тук ще го намерим вече. Лава, това е. Това е революцията. Ай, може! Няма. Там има 100%. Валери, как да си видя акаунта? Валери, знаеш кое? Отиваш на моя канал. Да, ма как да видя моя си? Отиваш на моя канал. Има бутон на моя канал. Си минали? Валери. Там не казва сега. Валери. Какво е? Мога на един клип, дето един човек се спуска по едно влакче, мога да го контролирам. На къде да гледа? Чакай малко. Айрон.
Аре, банеч ме, само ви играй. Молиш да баним? Да, Все. аз ще играя на Counter Strike. Тихо, бързо. Трябва да ставам. Лава! То трябва да стаже. Трябва да ставам от компютъра. Що? Защото какъв ще играй? Лига. И какво? Трябва да ставаме какво? Айрон. Още една мина. Не, това е. Ойда! Валерия, какъв беше сървърът Gold! в Counter Strike? Няма ти поканим пък. Аз говоря на Валерия. И пак ще гледам онзи господин полицай, а? Хош. Не. Не Добре, знам ще гледам. колко минути са минали от... Ти още ли снимаш? Давай. Я да умра. Аз не намирам диаманти. О, аз намерих Redstone. Аз намирам Валерия. gold. Валерий, Има диаманти. Какво? Значи има и диаманти. Да. Намерих лава, ама не е много голяма. Валерий, Ей, това ще накъде трябва да има диаманти. Валерий, как ще си качиш клипа? Какво? Как ще си качиш клипа, защото искам вече да го гледам? С газъчи? Искам да го гледам, че да се абонирам по-бързо. Ще се абонирам с газъчи. Миро ще ми каже като Валери го такова клипа. Тогава като луд ще стоя като луд на Валери страницата и ще гледам. Докато се Айде, качи. чао! Чао. Бай. Ай, аз спирам клипа. Аре, бай всички. Чао, Валерка. Имаме гост.